Гледаш? Кажи като почнеш да отваряш сам. Кажи. Ало, Джеки, дай ми 10 минути, че отваряме ни кутии на CS, брат, ще се обада. И се разберем да излизам. Ами след 10 минути ще звънна, да. Ай. Готов ли си, Нешка? Не. Започва Копона. Оу, тук имаме някакъв филм. Your Funds, така, Authorize. Започваме. Чакай, че тук нещо започват някакви филми. Искам да си пусна някаква песен, друга, такава мазничка. Слави Трифонов. Пружината. Много добри песнички за казино. Тиски контрол. Филмът не се препоръчва. О, каква чекия. Така ръката. Добре, поне е ли лаво? Ма сигурно ще строя и то някакви, не знам, ще видим. Ще падне нож, аз съм сигурен, че падне нож. Даже може би днес ще падне нож. О, за... Ти имаш сега ключове. Имам. Окей. Добре. Можеше да е по-зле, да. Това мисля, че пак ти е някакви те воли. Аз ще си го цъкам направо, аз няма да го гордам. Аз тук искам да си твърда някакви скинчета да си имам за CS двойката. Омага, брат! Аз ти казах, брат! Казах ти! Колко е? В този живот трябва да се верва! Трябва да знаеш, че ще изкараш пари и че ще се падне нещо, бате! Казах ти го на запис, ти го казах, че днеска ще падне нож! Защото го знам! Защото вярвам, брат! Защото го знам! Я види, колко е. Брат, нож са падна, бе, човек. Колкото и да е, бе, няма значение. Нож ми са падна, аз ти казвам, брат, просто вярвай в тия неща. Казвам ти, случват се. Трябва да си вярват хората, че ще успеят, бе. Survival Knife Stained Well Worn. Да знам, $200 да е пак добре, аз ще си го цъкам с него, бе, брат. Няма го продавам, това ми е късметчето, бе, как? Stained Well Worn. Бах ти якото, брат. Сега, виж, зависи колко струва, да, ако е много скъп. 139. Ево. Добре, да знам, че ако толкова с го късам имам кинти. Брат, бах ти якото е!